мои стихове. Анита Христова Трифонова, Секирата. Посветено. Безсмъртната медуза се усмихна. Тангото хич не й се нрави. Сухоземна костенурка тъй притихна, прикрила се в черупка скелет. Дави се и кара и я без идентичност. С различни имена. Била личност. Влечу го е, то се знае. Те студинец. Ще оправдае характерът черупчест. Пен. На медуза била фен. Приискало се морето, уно и Каспийското, което до океана Атлантически опира и медузата безсмъртна прави. Бива ли таква с неправда за някой живот безсмъртен, а за други бури, мълни, тътен и разни черепи, бокали в компания с животинки взели дали. И тъй медузата красива, разпусна се и ту се свива, тури топси с дорни, мила е по цял свят, във води тропически и надали тангото ритъмът е подходящ за Санчо, черепи и смърт. Плащ.